Заповядайте, чайчето. Мерси. Злато. Шефче, бе там нещо... Ох, извинявайте. Побег до туалетната си, не? Ей, сервитьорчето, тоя чай според теб топъл ли? Става, бе. Абе, то... Доса си пипа... Е, злато! Какво бе? Какво правиш, бе? Какво, не виждаш какво правя? Що ти е тъй? Ами, тъй съм свикнала. А, всичко правя, тъй... И моя мъж ще го бие, от него те е свикнах. Биеш? Ми бие го. О, мале, как го бия? Как го бия, ако знаеш? И то не се изтрайва, бе. И всяка вечер се прибира пиян. Пиян като трудовак от градска отпуска. Съвъсаха с приятел, че са хубаво, загуби звук и картина и са довлачи на четири крака вкъщи, като хлебарка с ломбард съм. Превере. И още като служението, ми казвам, не дей така, бе, миличко. Не дей да пиеш така, се едно утре ще забранят ракета с закон. То не за не. Не за не. И аз почна да го пердаш. Той за първи раз хване почухта. Бой. Не си на другото сутрин помни нещо, ама аз поне знам, че съм му направила гърба в шарка зебра. Почна да я довиждам преди 2-3 години. Е, като сложа очила, виждам. Обаче, като ги махна, нищо не виждам. То се едно, значи да бия мъжа ми, с очила се едно да горя муха с пинцети. Тък му присегнеш, тя излети. Тък му присегнеш, тя излети. Той те измъжа. Мя, тък му замахна и той избяга. Моя вечер, като се възвъртя, и всички вази отидаха в къща. И аз сутрин трябва да се измисли нещо, и накрая го измисли. Значи, той се прибира пиян, аз слагам очилата. Гледам го 5-10 минути. Хубаво, внимателно го запомням. Махам очилата, вземам точилката и почвам да го бия по памет. Всичко ме е шест. Ех, бе, Йордане... Лека, бе, какво се блъскаш, бе, Йордане? Бе, какво правиш? Bulgaria. Well, welcome to Bulgaria. Thank you.
Welcome to Bulgaria. Искам да ви благодаря. Хотелът беше чудесен, обслужването също. Прекрасен сервис. Благодаря ви. Благодаря ви. Много се радвам, че ни посетихте. Надявам се пак да дойдете. Ще ви чакаме с нетърпение. Разбира се. Ще направим всичко възможно до година отново да бъдем тук. Виждане. Ще ви чакаме. Довиждане. Благодаря ви. Аз ще се справя. Не. Ще се справя. Довиждане. Всичко добро. Лек път. Довиждане. Хайде да останем още малко. Само 5 минути. Трябва време ще тръгнем. Моля ти се, само 5 минути още. Моля ти се. Още 5 минути. Няма да ходим. Данчо, що го влачиш това, бе? Какво искаш, да го бутам ли? При мъжете носът е за красота, а при жените да го пъхат там, където не трябва. Жената от 3 години. Ми не искам да я прекъсвам. Значи, виж какво? Няма да им даваш на тия кози овес. Тая порода не са за овес. Подолите ми са тумбалаците. Не разбираш? Докторе, извинявайте. Ама жената нещо, кръка много я боли. Стъпи на криво ли, какво стана? Направо не мога да стъпи. То, аз съм ветеринарен лекар, аз какво мога да направя? Ако може все пак да погледнете нещо. Да. Е. Мишко, няма се плаши. Ага. Няма се плаши. Каквото иде, като я застреляме, поне 50 кг суджук ще излязат. Моля? Моля? Къде бе? Абе, къде бе вече сте бе? Абе, ти нормален си бе. Роби, жената много кашля. Какво е? Да не е болна. Нищо няма. Просто ония ден си купи банска за 250 лева. И сега се чуди какво да направи, че всички да я забележат.
Това няма да го изтрая. Ти разбираш. Мине! Мине, отвори малко вратата на пролите! Няма да издържа. Честно ти казвам, няма да издържа. Скоро ще ни пишат в нощен труд. Как може всички да имат свекърви като свекърви? Моята да е такова чудовище, бе. У нас живее. Име, който и тук? В Карнобат, знаеш каква къща има? Като НДК. Ама с повече прозорци, ама не. У нас. А ти нас. Са ли ти остави, че живее у нас. Ами готви. За 60 години не се научи да различава солта от захарта. А като ми кажа нещо, се оправдава, че не довиждала. Ние как си ги оставате? Три чифта от чула има. Едни за четене, едни за писане и едни да си търси другите два чифта. Ама пак слага черен пипер в малебито. Ти остави, че готвя ми пее. Ари пее. Оригиналите са на Карерас. Ама тя до кого го докарва? До Кариес. Съседните 7 оплаквания пуснаха в полицията. Но тя си пее. Не жена, чудовище. Она вечер идва при мене. Идва при мене и ми вика. А, Миленче, че тази новата белина, дето я рекламират по телевизията, пробва ли, а? Викам, не, майко, не съм я пробвала. А, хич, не дей да я пробваш. Аз я пробвах. Ни вкусна. Издрудбе. И любопитна. Вика ми, ти защо те закъсняваш вечер? И това, що е там? И у нещо аз го сложи така. Аз имам чувство, че не съм имам никнат рога. Ти какво ще кажеш по въпроса, а? И така ми прави с ръчичката, разбираш? Викам, аз по въпроса, майко, нищо не мога да ти кажа. От рога не разбирам. Не съм ветеринар. Но аз ти казвам, това няма да го изтрая. Съвсем скоро ще ни пишат в нощен труд. Бе, братче, какво се кумиш толкова, бе? Какво толкова се кумиш? А, опитвам се да направя нещо, защото жената е тук. Къде? Ей, там. Не се мъчи, много е далече, няма да я оцелиш. Нещо за Свети Валентин? Да. Да. Колко струва тази чанта? 205 лева. Кошмар. Тази... А тази колко струва? Два кошмара. Добре, не. Омайкът не ти харесва, излез с на Милена Бърчетката. Дето завърши ВИАС, ей сега завърши сега дипломната работа, Марк Шайдер ще става. Интелектуалка, чела е много с ВИАС. Интелектуалка? Не е лоша. Моля ти се, не ми ги предлагайте тия интелектуалките. Моля ви се. Запознах се му с днес една интелектуалка, да не ви разправам. А кълът ми не го побира. Как може една жена да има три висши образования и в главата и да има само вятър и мъгла? Разправяме, вика, обичаме като Ромео. Аз то Ромео не го знам. Познавам няколко роми, обаче то Ромео не го знам. Тя ми обяснява. Ромео, вика, е бил толкова влюбен в Джулиета, че е изпил отрова заради нея в името на любовта и се е гътнал. Викам, какво? Това не остане моето момиче. Викам, аз отрови пия. От отровите най-много пия ракията. Обаче тя не ми действа много отровно. Тя продължава пак да ми. Целуни ме, вика, като Дон Жан. Ле, кой то Дон Жан? И аз така викам, кой то Дон Жан? Дон Карлео не знам кой. Дон Цети съм чувал, знам и Дон Балон какво е. Обаче Дон Жуан не знам. Тя продължава да ми обяснява. Вика, Дон Жуан, вика, бил велик любовник. През живота си имал над 1000 жени. Любовник.
Я, викам, ти точно то ли намери да ми го даваш за пример? Браво, бе, браво. Той направо така, като те слушам, бил за усмирител на риза. По-лошо, за усмирителни гащи е бил направо. Да, продължавам. Да. Вика, пригърни ме като Тристан. Като Тристан и Изолда, както и да е. Ете, тука вече не издържах. Викам, моето момиче, ако искаш да продължаваме интелектуално, аз само мога да ти предложа до момента да те охапя. Защото от 6-ти клас до сега съм прочел само Баскервилското куче. Интелектуално. Моля ви се, не ми ги предлагайте така. Здравейте. Добър ден. Кво ги гледаш, бе, моите момиче? Кво ги избираш? Цялата стока хубава. Е. Убави се, ако искаш, пробвай. А? Може ли? Не може, разбира се. А, къде е пробна? Разликата между великото и смешното е 22-3 сантиметра. Сори! Съм сори, Соня съм!